България. Село Комарево, област Плевен. Вадерщат отново в България, с нова амбиция. Да се засеят над 3000 декара слънчоглед за 24 часа. Тайтън Машинари България приема предизвикателството. Ние имаме много силен партньор – Тайтън Машинари тук в България. Миналата година направихме рекорд в Украйна за царевица, а тази година търсихме ново място за засяване на слънчоглед. Условията се оказаха перфектни тук, така че ние решихме мястото да е България. Машината е работила 1-2 дни, всички настройки по нея са направени, не очакваме никакви изненади. Това е идеята. Идеята е за по-големите фермери, за да засеят това, което ние очакваме да се случи днес, около 3 и над 3000 декара. За да се направи едно такова нещо, обикновено трябва 24 или 32 или 36 редова сеялка за такова нещо. Тоест площите, които били засети от една 36 редова сеялка, ще бъдат засети с една 12 редова на Вадерщат. Днес сме се събрали тук на това поле да направим опит да засеем около 3000 декара слънчоглед с 12 редова сеялка на шведската фирма Вадерщат. Моделът е Tempo Air. Трактора, който използваме е Magnum 340, кейс Magnum 340, оборудван с двойни задни гуми. Сеялката е заредена, готова с слънчоглед. Обемът на бункерите семена е 70 литра. И средната скорост, която ще се опитаме да достигнем е 20 км в час, като на места ще работи по-бързо и надяваме се всичко да мине успешно. Предизвикателството започва. Време е да се преодолеят граници. Tempo Air и екипът са готови за поставяне на нови стандарти. Нека състезанието започне! Основните предимства на темпо са скорост, точност, капацитет и издържливост. Разбира се, прецизността при сеитбата е много важна. Да се постигне правилното разстояние на изсяване на семената, дори дълбочината дава още по-голяма издържливост на културите. Това означава, че ние засяваме със същото време същия размер. Това води до по-висока доходност за фермерите.
това, което получаваме като първоначални резултати е изключително обещаващо. Смятам, че никой не би могло да го предложи в момента на нашия пазар. Средната скорост е 20 км в час, на места тя достига до 24-5 км в час, а точността при сидбата доближава 95%. Така че това са резултати, които показват, че всъщност ние предлагаме най-добрата техника и затвърждаваме позициите, които имаме на българския пазар. Както виждаме, имаме една много добра сеялка, която може да сее с висока скорост и добра прецизност. Както казах, можете да карате с много висока скорост, с много добра точност и ниски разходи за труд, така че това е предимство за земеделските производители. Въпреки че вече е нощ, работата на полето продължава със същото темпо. Сеялката работи с отлична бързина и прецизност. Екипът следи отблизо работния процес. Постигането на целта е все по-близо. Вече сме ден втори. Към 9:15 бяхме засяли 2550 декара с сеялката, като до момента резултати са доста добри, обнадеждаващи. Средната скорост, с която се движим, е 20 км в час. През вечерта бяха направени 3 зареждания на сеялката и след малко ще направим следващото зареждане, последно, и се надяваме, че всичко ще бъде окей да приключим в 2 часа. Впечатленията ми от новата сеялка Темпо са, че се е 2 пъти по-бързо от сеялките, с които в момента разполагаме и работим. Изключително прецизна и точно си да прави. В момента сме в преговори с Titan Machinery за купуване на 2 такива сеялки. Този Magnum 340 беше оборудван с система за автоматично управление EFS, като възможностите на системата при тази сеитба бяха осигуряват точност на работа 2,5 см. Особеното при тази система, че тя е напълно интегрирана с останалите системи на трактора, което позволява на оператора да следи през цялото време натоварването на двигател, обработената площ, пропускането и презастъпването при обработката. Именно тези качества на системата позволиха обработката да се извърши с висока скорост, средна скорост от 20 км в час и максимална скорост до 23-25 км в правите участъци. Последни метри до финала. Вълнението е огромно.
Целта е постигната. Рекордът е поставен. Толкова съм горда от екипа, както и от това, че Вадерщат представя такава хубава машина, която може да постигне резултат повече от 3060 декара засети със слънчоглед в продължение на 24 часа. Аз съм толкова горда, че не мога да го изразя с думи. Вече сяхме 24 часа. Машината е все така готова за работа, а аз съм напълно изтощен. Ние сме много щастливи. Целият екип на Вадерщат е много щастлив. Впечатлен съм много от сеялката, като качество на работа, като здравина на сеялката. Самата машина, самият трактор също много добре се представи. Доста добри машини, позволяват бърза работа, точна и прецизна сеитба. Отлични са. Можем да кажем, че сеитбата приключи много успешно. Изключително сме доволни от постигнатия резултат. За 24 часа засяхме 3060 декара слънчоглед, като средната скорост, с която работихме, можем да кажем, че беше около 20 км в час, като на места работихме с повече от 22-23 км в час. Семената, които засяхме, са близо 1 тон и 100 кг за всички тези часове. Точността на изсяване, средната точност на изсяване беше от между 95 и 96%, като сме изключително доволни от постигнатия резултат. Titan Machinery България за пореден път доказа на българския пазар, че ние предлагаме цялостни решения за високопроизводително, рентабилно и надежно земеделие.